Това са 20 евро, нали така? Надявам се да са истински. Окей. Какво можете да направите с тези 20 евро? Най-ниският пакет с 100 броя топчета е 17,90. Под 20 евро. А за 20 евро можете да добавите 200 топчета. Двойно повече за вашите деца. Когато те играят пейнтбол, вие стоите тук на този кът, който току-що го открихме, току-що го направихме за вас. Напълно безплатен е, той е направен с идеята за допълнение. Когато дойдете и си празнувате рожден ден или децата искат да играят, да си седнете тук, да си пиете едно кафенце, нещо биричка, ако искате, кой каквото му е кеф на душата. Хубава ни е машината. Нищо, че ни питат дали имаме ток. Хора, не сме в първобитната ера. Имаме хладилник за тортата. Имаме дори и перална, за да може всеки екип, след като бъде използван, веднага да го пуснеме, да го изпереме, даже с сушилня, даже и да е сухна всичкото отгоре. И това е само заради вас. Ето този кът, сега си помислите, че струва много пари. Не, това ви го даваме напълно безплатно към допълнението. И още много неща. Може да проверите paintballyakoe.com какво още даваме. Ама то е скъпо и така нататък. Ама вижте малко. Най-малко може да видите, че за 20 евро вече в днешно време не можете да си купите нищо. В този ред на мисли, ние не сме си променили цените от миналата година, въпреки влизането в еврото, въпреки в момента проблемите с икономиката, горивата и така нататък. Също така, като допълнение, може да изберете украса по избор. Ето вижте какво се получава тук. Това е супер брутална арка. В нея има включени, както виждате, балони, арка, леко само да не ги спукам, и пинята пълна с 1 кг балони. Защото... Балони? Кой ще видои? Чакай, завърти този големия балон. Този... Абе, един голям има пред тебе. Да, пеперудата на тука към мене да е. Завърти го. Виж, не. Хоп. Абе, на другата страна виж пеперудата къде бе? Още малко. Какво включва пакета? Както виждаме, брутална арка. Пинята пълна с 1 кг бомбони. Знаете ли колко са 1 кг бомбони? Достатъчно, ако ги изядете всичките, да ви опадат всичките зъби. Покривки, надписи Happy Birthday, чашки, чинийки, вилички за торта. Нали? Като дойдете с тортата, имаме хладилник да я пребереме на сянка и на студено. Режете си тортата, даже и нож имаме за торта. Режете си тортата, давате на всички в чинийките и партито става брутално. Така, най-вероятно може би изпуснах доста от нещата, които предлагаме, но така предполагам, че се досещате, че такава услуга в София, дори в България, изобщо няма никъде, няма и да има. Сега, може някой да почне да ни копира, но няма как да стане, защото колкото повече ни копират, ние ще гледаме още повече да вървим нагоре. Така че, как да ви го кажа, не се опитвайте, няма смисъл, безмислено е. Просто си отваряте много работа и тежки инвестиции. Нека ние да инвестираме, вие си гледате там отстрани и гледате снимките как се забавляват хората при нас.